Това предаване се излъчва с помощта на Genesis Nutrition – хранителни добавки от САЩ. Картилазин – бъди активен. Ушиба – монтаж по всяко време. Силата.com Limo Art – ежедневният лукс. Златарница Pespa. Рекламна агенция M-Art. Имам идея! Имам идея! Имам идея! Бариформ USA вече в България. Добре дошли в виртуалния свят на фитнес мафията. Малко стана като кетча сега, ама ще призва един индивид, който го видях тук на сцената, т.е. на публиката. Искам да призва на един свободен двубой, ето колко свидетели има, Мирон Йорданов, президента на Федерацията на силните мъже. Срещу Митю Крикано! Вместо да се съдиме и той се да губи дело след дело, по-добре да дойде тук да разрешим въпроса. Аз! Аплодисменти! Съвсем сериозен съм! Ако е мъж да дойде тук на честен двубой... Аплодисменти! За Мирон Йорданов! Може би наистина ще има битка. Виждам президента на силните мъже тук на сцената. Президента на силните мъже Мирон Йорданов! Срещу Митю Крика! Първо в словесен двобой, може би! Това действително не е по сценария, но след като Митю Крика е решил, че иска да се премериме силите... Къде са ръкавиците? Това не е сценарий, дами и господа! Това е реалити! Чакаме ръкавиците от организаторите, те не знаеха, че това ще стане! Нека всички камери! Нека всички репортери! И всички журналисти! Заснемат! Битката е на века! Аре бите! Няма шоу! Няма лъжа! Всичко това е истина! Е, това е, давайте! Аплодисменти! Знам, че искате бой, обаче някой плаща ли за това? $300 жодни пари! Има ли други играчи, които ще надават? Тия пари ги махни, защото не обиждаш, море мене. Митю иска да играе за пари. Махни ги тия пари, защото аз съм излезнал за парите. Са малко ми бъркаш категориите. Нито съм за 500, нито за $1000. И ако съм излезнал, е заради него, много добре знаеш. Ще продължаваме ли се съдим? Това те питам в момента. Ще продължаваме ли се съдим? Ако продължаваме, ще има бой. Гледай сега, по този начин не мога да ми ги поставяш нещата. Тук стана нещо от кетчмания. Съденето си е, нали знаеш, човек като е нарушил закона, другата страна си го гони. Така че ти затова не мога да ми се сърдиш, защото ти първото, което е, не си ми се извинил публично. Значи ако ми се извиниш публично,
мога да престанем да се съдиме, но може да се биеме сега, това не е проблем. Битката продължава! Все пак Митю е само 90 кг. Я да видим сега кой е по-разобан от вас двамата. В тежки, айде бързо! Митко! Удри Митю! Ясно. Еми това е, все пак! Все пак! Това наистина беше една страшна импровизация. Каня Дим Дуков другия път тука да дойде да се биме, понеже Киро скалата оля път ми взима ножа да им го заколя и да им го ебам. И Коцето възпряха. Каня Дичо, понеже е боксер оригинален, да бъде съдия на срещата между мене и Дим Дуков тука на ринга. Да видим кой ще победи. Ако пати ще го чувам. Now direction to be known in a scene of revelry. A tearful gaze turns away, emoting cold and grey, scented units close around today. Следващият двубой по сценарий. Добре дошли във виртуалния свят на фитнес мафията.